Трунаде. Добро утро. Наистина при мен са Светлана Ангелова и Георги Гьоков, депутати от ГЕРБ и от БСП. Само да кажа, че за следващата година бюджета предвижда да има 490 милиона лева повече за образование, 500 милиона лева повече за здравеопазване, 740 милиона лева повече за социалната сфера, 280 милиона лева повече за сектор сигурност, предимно за заплати. Големият въпрос сега е дали бюджет 2018 наистина е социален. Към госпожа Найденова, здравейте, социален ли ще бъде бюджет 2018? Появиха се разнопосочни становища. Единият е, че това е бюджет обърнат към хората. Другото крайно становище беше, че това е един мързелив бюджет, не предполагаш към реформи. Вашето мнение? Социалната сфера е приоритетна в бюджет 2018. В подкрепа на това е, че близо 1 милиард лева ще има повече за социални плащания, за увеличаване на доходи, на пенсии, на социални помощи, интеграционни добавки, детски добавки. И това намира приложение в бюджета за следващата година. Ще има ръст на минималната работна заплата, ръст на пенсиите, ръст на минималните осигурителни доходи. Ще се повиши майчеството през втората година от 340 на 380 лева. За първи път в социалната сфера ще се повиши от 2009 година насам гарантираният минимален доход. Той е много важна величина, ключова величина при определяне размера на социалните помощи, интеграционните добавки за хората с увреждания. Ще се увеличи от 65 на 75 лева. Социален ли ще бъде бюджет 2018, господин Гьоков? Добро утро на зрителите на канал 3. Силно изразявам съмнение дали ще бъде социален бюджета, защото миналата година бюджета в социалната сфера мина 13% от брутния вътрешен продукт, а тази година, колкото и да се хвалим и управляващите да се хвалят, че има 740 милиона повече за социални дейности, падна под 13% от брутния вътрешен продукт. Естествено е увеличението, тъй като има и инфлация, увеличение на някои социални плащания, естествени поради, пак казвам, инфлация и продължаваме напред. Нашия алтернативният бюджет предвижда около 1 милиард и 690 милиона повече от миналата година и е с над 13% със сигурност от брутния вътрешен продукт. Така че това е социалното в бюджета. Иначе то... Предлагате още по-социален бюджет, така ли да разбирам? БСП винаги сме предлагали още по-социален бюджет, но не е състезание на цифри и на числа. Да речем, ние даваме 20, пъти даваме 50 отгоре. Политиката и отношението. Слагаме отново човекът, най-ценният ресурс на държавата в центъра на политиките и в социалната сфера. Нашата цел е да преодоляваме неравенствата и да ограничаваме бедността, която с 8 години бюджети правени от управляващите се така се увеличава драстично и сме най-бедната държава в Европа. Затова всичко, което се прави в социалната сфера е малко, включително и това, което предлагаме ние, но това са възможности в момента на България и ние ще ги ползваме за социалната сфера. Кажете, кои са разликите в основните параметри при вашия бюджет? Основните параметри, аз ви казах, може би най-сериозно е разликата ни в пенсиите, защото ние предлагаме преизчисляване на всички пенсии с средно осигурителния доход от 2013 година. Може би там отидат най-много от средствата от тия 1 милиард 630 хиляди. Ами, вижте, от 27 социални плащания, горе не помощи, а плащания, отново са замразени 22 и само 7-8 са размразени. А пък тия, които са размразени, са с такива малки увеличение, че просто е смешно да се говори. За майчинството, например, от 340 на 380 смешно. Минималната работна... И колко предлагате да бъде? Да бъде равно на минималната работна заплата. Това 510. 510. Мога да говоря и за увеличаването на детските с по 5 лева, което е смешно. И колко предлагате? Ами, ние предлагаме ново отношение към децата и нашето предложение отново политика към хората. Това е освобождаване от данъци на първи крачки към семейно подоходно облагане. Колко да станат детските надбавки? Сега става 40 за първо дете. Освободят за всяко работещо семейство 500 лева ще станат необлагаеми.
към момента, това са около 50 лева за дете. Госпожо Найденова, какъв е основният акцент на държавния бюджет, който се готви да предложи финансовото министерство на правителството и то съответно на вас? Увеличаване на доходите ли е основният акцент за следващата година? Във всяка една сфера има увеличаване на средствата, като най-много така увеличение ще получи сферата като образование, здравеопазване, отбрана, сигурност и социална политика. Този бюджет е балансиран и е съобразен с ръста на икономиката. Това, което каза господин Гьоков за алтернативния бюджет, който предлагат от БСП, аз смятам, че е несериозно, защото, както каза той, това е игра на цифри, това не са политики. Няма как, нали, да увеличаваш драстично социални плащания, пенсии, доходи, детски, при положение, нали, че това не е съобразено с ръста на икономика. Автоматично това води до дефицит в бюджета, а нашата цел е да има балансиран бюджет, така да нямаме дефицит. Като приоритета, нали, който спазва и гарантира правителството, това е подкрепа на най-уязвимите социални групи, чрез целенасочено разпределяне на социалните плащания и най-вече диференциран подход при получаването и на социалните помощи, на интеграционните добавки за хората с увреждания и на месечните помощи за деца. Само да кажем, от къде ще дойдат тези повече приходи, 1 милиард в държавния бюджет, 1 милиард и 600 милиона в алтернативния проект на бюджет на БСП? По-високи данъци, по-високи осигуровки или още нещо? Данъците се запазват. Ние сме последователни в нашата политика. Запазваме и плоския данък. Не сме съгласни с това, което предлагат от БСП за премахване на плоския данък, защото те предлагат диференцирано облагане. Това автоматично ще доведе до по-малко приходи в хазната, близо с 1 милиард и 300 милиона. Предвижда се в бюджета на Държавното обществено осигуряване през следващата година да се увеличи с 1 процент пункт вноската за фонд пенсии, като тежестта, нали, се запазва 60% за работодателя и 40% за работника и служителя. Именно оттам, от увеличаването на вноските за фонд пенсии ще дойдат повече приходи за повишаването на пенсиите. От 1 януари 2000... Ще се повишат с 3,8% само другата година? Ще се повиши процента за осигурителен стаж от 1,126 на 1,169. Това са възможностите на бюджета. Нека да не забравяме, че през тази година значително увеличихме размера на минималната пенсия, веднъж от 1 юли и веднъж от 1 октомври. И увеличение на пенсиите така значително през тази година получиха около 800 000 български пенсионера. За следващата година от 1 юли се предвижда увеличение на всички пенсии с 3,7%. Господин Гьоков, откъде ще дойдат тези 1 милиард и 600 милиона? Вие предлагате прогресивно подоходно облагане, ама само богатите ли ще платят сметката на този ваш алтернативен бюджет? В никакъв случай не мога да приема, че нашите предложения са несериозни. Работил е изключително сериозен екип в продължително време и сме казали откъде ще дойде всяка стотинка. Значи, първо, прогресивното данъчно облагане. Аз ще поставя за размисъл на вашите зрители един въпрос. Има ли държава в Европа и в света, просперираща държава, която да е с плосък данък общ доход? И ще ви отговоря веднага. Няма такава. Въведохте вие, господин Гьоков. Вашата партия го въведе по време на вашето управление. Сега се отказвате от тази мярка. Търпим развитие. Не като ГЕРБ 8 години за стой, бюджети на застоя и на статуквото, който сегашния бюджет е абсолютно същия. Има развитие в вижданията. Плоския данък се е изиграл ролята 2007 година, когато е въвел. Даже още преди 5 години трябваше да бъде променено това. Но сега ние предлагаме една... Променихте преди 5 години.
години през 2013. След последните 8 години, госпожо Ангелова, да го бяхте променили тогава. Да ви кажа за какво става въпрос, аз ще се дръпна настрани да си каже казванката госпожа Ангелова и ще продължа нататък. Давайте заедно с казванките. Да. Плоският данък трябва да бъде премахнат, тъй като няма такова животно в Европа. Ние предлагаме една скала, която напълно отговаря на това да останат милиард и нещо пари в хората. И когато ще ми говорят, че фиска бил ощетен с 1,3 милиарда, ето пак ние говорим за стабилност на някакви системи, без да мислим какво правим с човека, ползвателя на тия системи. Освен това, парите ще дойдат всеки един бюджет, правен от ГЕРБ, е силно подценен. Ето сега този бюджет, пак говорим за излишъци. Излишъците, знаете ли какво правят те с тях? В бюджета, който е нормалното преразпределение на парите, се свива и се подценява. И когато се получат излишъци, се харчат с постановление на Министерския съвет, т.е. не минава по нормалния и законов начин през парламента, а ги харчат за който искат и за който идат. А това са поводи за корупция и за шурубаджанащи. Ясно. Искам на истината. Вие, нали, по време на вашето управление може да отворите заседанията на Министерски съвет, си има, нали, стенограми, по същия начин, нали, сте правили. Не, нищо не сме правили по същия начин. По Орешарски започнахме да правим първите стъпки към премахване на плоския данък. Но, за съжаление, не стигна времето. Беше свалено правителството на Орешарски и не можахме да стигнем до края да промяна на плоския данък. Това е една дълга дискусия за премахването на плоския данък. Сега сме на тема бюджет и аз отново питам, ще задам основния въпрос. По-малко ли са парите процентно от брутния вътрешен продукт за социални обезщетения в социалната сфера, за социални грижи и за социални помощи? По-малко са, отговаряме веднага. Не е вярно, защото повече са парите, защото са повече, за всеки са 740 има милиона, но процентно от брутния вътрешен продукт са пенсии, намалени. Това са заплати в бюджетната пенсиите, сфера. Като говорим, смятате ли, че е сериозно увеличение на 3,8% при тия нива на пенсиите? Добавки. Искам да ни остане време да поговорим за новите правила за безработица и за болничните, тази дискусионна тема. Въвеждат се нови правила. Вече обезщетение за безработица ще се дава не ако си работил през последните 9 месеца, а през последните 12 месеца. И освен това има таван. Какви са аргументите за това, госпожо Найден? Този таван на обезщетението за безработица, той не е въведен от тази година. Той така действа от няколко години. Това е 60% от брутният осигурителен доход. Важното е да се каже, че през 2018 година ще се увеличи минималният размер на обезщетението, на дневното обезщетение за безработица от 7 лева и 25 стотинки ще стане 9 лева. Това е една важна промяна за безработните лица. Закъсняла промяна, защото 7 лева и 20 стотинки е определен при минимална работна заплата 240 лева. В момента те правят минималната работна заплата 510 лева и миналното обезщетение 9 лева дневно. Айде да сметнем процентно колко е било 7,20. Вие го искахте 9 лева, вие искахте миналата година, когато гледахме по-миналата, бюджет. По-миналата година искахме 9 лева. Това беше вашето предложение, сега се отказвате. Не, не се отказваме. Да, нашето предложение беше от 2 години да бъде 9 лева, но сега трябва да бъде при минимална работна заплата 510 лева, минимум 12 лева дневно обезщетение. И вижте пак за какво става въпрос. Типично по гербаджийски, ние увеличаваме срока за изчисляване на обезщетението. Обезщетението трябва да бъде, да отговаря, да замества доходите към момента. А те при майчинството се връщат 24 месеца назад, а сега при безработицата от 9 се връщаме 12 месеца назад. Значи всяко връщане назад, заради инфлация и други показатели, намалява размера на обезщетението. Ай, кажете ми, кое е социалното сега случай? Когато говорим за безработицата, по-важно е да създаваме работни места. Факт е, нали, че през следващата година е заложен ръст на безработицата от 6,2%. Извинявайте, е заложен, нали, така 6,2%.
Да падне нивото на безработица. Да падне нивото на безработицата. И това е едно от най-низките нива от 10 години насам. И това трябва да се отбележи. Трябва да се говори за създаване на работни места, за инвестиции, за ръст на економиката. Защото, да говори, всички социални плащания, защото всички социални плащания зависят изцяло от ръста на економиката. Не може да даваме повече за социални помощи, без да има приходи в държавата. Безработицата, което не се дължи в никакъв случай на големите и велики дела на ГЕРБ, които са постигнали в економиката, а се дължи на това, че хората избягаха от България, отидеха да работят работоспособните българи в чужбина. Само с едно изречение, моля ви да кажете вашето становище по тази спорна тема за болничните. За сега правителството се отказа от това първите 3 дни от болничния да се плащат на 50% от работодателя. Но какво е вашето становище? И двамата казахте преди малко, че сте били работодатели, госпожо Найден. Факт, че има злоупотреби с болничните листове през последните няколко години. Статистиката беше изнесена от управителя на Национално осигурителният институт. За това се търсят мерки, с които да се затегне контрола. Вчера стана ясно, че тази идея за намаляване процента на плащане през първите 3 дена от страна на работодателя от 70 на 50% отпада. Ще се търси през тези дни друг механизъм от Министерството на здравеопазването за затягане на контрола. Не ми е ясно какво правят с болничните на управляващите. Наистина има злоупотреби. Аз чух вчера финансовия министър, че каза, че са под съмнение 60% от издаваните болнични. Това е изключително сериозен проблем, защото се ощетяват не само работодателите, но и останалите хора. Фонда е на дефицит и трябва да има решение на този въпрос. Решението трябва да го дадат управляващи. Има 2 начина. С метода на тоягата или на моркова. Като не става с метода на тоягата с санкции, трябва метода на моркова с някакви стимули. Не знам кое ще бъде най-доброто, но трябва да намери решение. Работодателя да плати на работника, който идва да работи с вирус, добре ли е? Не е добре. Това зарази и другите работници. Не е добре. В никакъв случай трябва да се намери някакъв баланс между тия неща, но при всички случаи Националния осигурителен институт е за това, за да плаща, когато настъпи някакво осигурително събитие. Така че това работодателя да плаща 50 или 75% са несериозни неща и не решават проблема. Благодаря много за този разговор. Само да кажем, че Надзорният съвет на Националния осигурителен институт не прие бюджета надолу за следващата година, именно заради болничните. Надявам се, че това е дискусия, която ще продължим. Национален съвет за тристранно сътрудничество. И след като тази идея отпада, смятам, че така ще бъде подкрепен в Националния съвет за тристранно сътрудничество. Предстоят, след като бюджета влезе в пленарна зала, предстоят дебати и аз смятам, че той ще бъде приет. И още един път искам да кажа, че този бюджет е насочен към... Той е социален бюджет. Има повече пари в социалната сфера за най-уязвимите групи от обществото. Има повече пари за майките, има повече пари за хората с увреждания, за социално слабите, за пенсионерите, за работещите в бюджетната сфера, за работещите в социалните услуги. Аз пак казвам, и за трети път ще го повторя. Няма как да намаляваш процентно от брутния вътрешен продукт, разходите за социалната сфера и да твърдиш, че ти е социален. Връщаме се към началото. Вече чухме сигнала, че заседанието започва след малко. Благодаря много. Останете с програмата на канал 3. Депутатите започват с антикорупционния закон. Дебатите ще бъдат много интересни. Пореден спор между управляващи и опозиция в ефира ни за разпределението на парите за следващата година. Ужесточени дебати се очакват.